Аз съм част от екипа на Legiarty, защото тук откривам комбинация между човешко отношение и професионализъм, които ме вдъхновяват всеки ден. Тук се уча още дори като студент по медицина да мисля и да действам като бъдещ лекар, да бъда наблюдателна, отговорна и винаги на първо място да поставям това, което е най-важно за пациента. Някой ден искам да бъда лекар, който не просто предписва лекарства и поставя диагнози, а умее да изгради доверие и спокойствие в хората, че са в добри ръце, който въпреки трудностите успява да запази своята човечност и да върви напред с любопитство и знание. Тук в Legiarty успявам всеки ден да наблюдавам, да се сблъсквам с най-разнообразни клинични случаи и да бъда част от целият този процес на връзката между лекар и пациент. С нашите пациенти се стремя винаги да бъда с усмивка и уважение, за да може те да се чувстват спокойни и уверени. С екипа тук сме като едно малко семейство. Ние се учим заедно, вървим напред и се подкрепяме.